Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как се сглобява хвърчило Еди 200. Макар че този модел е лесен и от най-популярните, има една особеност при модел 200, който е 2 на 2 метра. При него латите, от които се съставя конструкцията, са по-твърди и те не могат да се огъват така, както фибростъклото за моделите Еди 50, Еди 70 и Еди 100. Така че тук реда на сглобяване е малко по-особен. Какво забелязвате? Дългата ни лата, която мина от атакуващия към изходящия ръб, се съставя от две части. Една дълга 50 см и една дълга 1,50 м. Като ето тук имаме внатка вътре, която служи за сглобяване на латата. Но за момента тази лата ще остане разглобена. Първото важно нещо е ето сглобяващия механизъм, т.е. кръстачката, както го наричаме. За този модел първото, което трябва да направим, е двете напречни лати да поставим в сглобващия материал. След което, забележете, не в това нормално състояние, слагаме го в хоризонтално състояние, в хоризонтално положение слагаме латата с сглобващия материал и идваме тук да сглобим, да вкараме единия край в ухото. Така, хубаво вкарваме до край латата, след което се насочваме към другия край, противоположния край, за да вкараме латата в лявата страна. Така, при това положение, когато сме вкарали двата краища, изтегляме с приплъзване, ето, по този начин изтегляме кръстачката до центъра. Изтегляме врата през отвора, делпъната. И ето, това е първата част от сглобяването на хвърчилото. Тук наместваме хубаво да не е извито края. След което прекарваме ето тази част, по-късата част на латата, прекарваме през отвора на кръстачката. Работи се внимателно, защото макар и фибростъкло, то също може да бъде счупено. Така, при това положение, след като сме готови, карваме, сглобяваме тая дълга лата. Ето виждате, че следващото, което трябва да направим, е да изпъним платното. Като хванем с два пръста кръстачката, почваме, ето, помагам си с тяло, придържам предната част на латата, с ръката изтеглям сглобващия механизъм до тогава, докато се опъни хвърчилото. Какво остава след това? Ето, в тази част трябва челото да бъде вкарано в това ухо. Сега, тук какво би ви препоръчал? Хората с малко опит да не се мъчат да вкарват тази част. По-добре е първо да освободим долната част и след това да вкараме латата в предната част. Ето какво ще направим. Идваме отзади. Тук има помощна обтяжка. Изваждаме латата от джоба й и се насочваме в предната част, за да я пъхнем в този джоб. Това го правим, за да намалим опъванията, изкривяванията на латите и евентуално да предотвратим някакво счупване или нараняване на плата. Затова
Ето, вкараме в джоба. Наместваме си хубаво сглобващия механизъм, кръстачката по средата и съответно идваме на задния край, за да караме латата. Защо? Защо именно добъхме отзад? Тъй като тая дългата част, дългото рамо е много по-лесно за огъване и опасността да бъде счупено е по-малко. Затова, тъй като се налага при сглобяването на търсилото, може да се наложи да стане леко огъване на латата, затова именно прибягваме към задния край, като ето всичкото това нещо ни помага за... Забележите как си пъхнах пръстите в тази скоба и от тук с изтегляне си вкарах ето латата на мястото. Така. Хвърчилото е готово за глубено. Следващото нещо, което трябва да направим е да наместим ъгъла на атака за хвърчилото, което се постига чрез преместване на този пръстен. Как да определим неговата позиция? Слагаме хвърчилото обратно обърнато в хоризонтално положение. Ето това е положението. Опъваме пръстена така, че хвърчилото двата края да бъдат опънати. Приблизително ъгълът, който сключва тази част на врата с рамото, дългото рамо на хвърчилото, да бъде под прав ъгъл. Това е приблизително приблизителната настройка на хвърчилото. Следващото, което е, за да установим финната настройка, вече всичко е по време на полет. Ако е по-слаб вятъра, този ъгъл на атака трябва да бъде по-голям, съответно пръстена да бъде преместен насам към задната част. И ако е по-силен вятъра, този пръстен се премества в тази част на връвта. Преместването се извършва в рамките на 2-3 см при всяка настройка до постигане на желания ефект. Желания ефект какъв е? Хвърчилото не трябва да се клати във въздуха, а трябва да стои стабилно, спокойно. Преди, естествено, да се пусне хвърчилото, трябва да се прикрепи опашката към задната част. Обръщаме го обратно. И ето, тази опашка съответно я забързваме за... Ето, може да използваме именно тази халка, която е от плат. Използваме за завързването на опашката. Тук си правите възел какъвто ви хареса, най-обикновени възли. Няма нищо специално, просто трябва по някакъв начин да бъде тя завързана, така че след това е лесно да може да я развържите. Еми в този вид хвърчилото е подготвено за вдигане. Тук забелязвате, че има една допълнителна обтяжка, която служи за разпъване, за допълнително, ако се наложи, огъване на изкорубване, както му казваме, на самото хвърчило. Тоест, да бъде по-опънато от необходимото или по-отпуснато. Ето, това е нормалния. Ето, това си нормалния ъгъл. Ето, което е постигнато. Този ъгъл може да бъде увеличен, може да бъде намален. Съответно, ако повече го затегнем, огъването ще е по-голямо и тогава хвърчилото ще бъде по-устойчиво на по-силни ветрове. Тоест, ще може по-добре да бъде обтичано от вятъра с по-малко съпротивление. Но, по принцип, този модел, кръстачката, която е тук, този детайл именно, който е направен, той си със собствения ъгъл, който е определен и е напълно достатъчен за ето тази извивка, която имат, така да се каже. Ето ще ви дам и в предната част, да се види ето този ъгъл, който има хвърчилото. Това е достатъчно.